ако имате вяра колкото с една зърно, всичко ще бъде възможно за вас, казва нашия Господ Исус Христос. Днес чухме според разказа на евангелист Матея как учениците на Господ чрез тяхната молитва искат да излекуват дете обладано от дух, който го хвърля ту в огън, ту в вода и не му дава мир. Виждаме как бащата на това дете отива при Христос и му казва: твоите ученици не можаха, но те моля да го изцелиш. И само с една негова дума детето оздравява. След това насаме учениците питат Христос: ние защо не успяхме да го изцелим? И Христос им казва това за синаповото зърно и вяра. Също така ли сме умре, като казва: о, роде развратен, кога ще ви търпя? И след това насочва вниманието на апостолите към неговата смърт и възкресение. И ние понякога, като светите апостоли, се чудиме защо нашите молитви не биват чути от Бога и не получаваме отговор. Но за да си отговорим на този въпрос, трябва да запитаме самите себе си дали винаги, когато се молим на Бога, това е с пълно доверие в Него и с покоряване на Неговата божествена воля и промисъл. Защото не е важно молитвата колко е дълга, колко са думите. Не, колко пъти ще я кажем, а е важно да направим това с доверие и любов към Бога. Защото и най-кратката молитва може директно да ни изправи пред Божия Син. Като молитвата: Господи Исус Христе, Сине Божий, помилуй мене грешно. Другото, което им казва Исус Христос, е за поста и молитвата. Духовната борба изисква човек да бъде отдаден, дисциплиниран, когато се налага да прави жертва, и да бъде и постоянен. Защото без молитвата нашите сърца ще бъдат празни. Без поста ние лесно бихме се поддали и станали слуги на нашите страсти. И виждаме колко важни са именно поста и молитва. След това, както каза Исус Христос, насочва вниманието на апостолите към Неговото дело, към Неговата смърт и възкресение. Защото нашия Господ Исус Христос не дойде само за да лекува, изцелява, възкресява. Той дойде да се пожертва и след това да възкръсне. И така ние, когато имаме молитвата, поста и вярата в Него, ще имаме нещата, които ще ни позволят да се бориме с тези тъмни сили. И за нас тези чудеса ще са само като едни пътни знаци, които ще ни водят към нашия Господ Исус Христос, защото Той може да ни даде
именно Неговата милост за спасение и живот вечен.